Много е важно да разберем, че когато страдаш от тревожност, всички от тези симптоми, които изпитваме, като сърцебиене, като виене на свят, като недоспиване, като това да имаш много апетит или да нямаш никакъв апетит, като това да искаш да плачеш, всякакви такива симптоми, като това да си мислиш, че получаваш инфаркт или че нещо се случи с твоите близки. Това са съвсем нормални симптоми на тялото, които ти дават сигнал, че просто нервната си система е прегряла. Какво искам да кажа с това? Че ако ти до сега си водил един начин на живот, ако винаги ежедневието ти е било стресирано, дали на работа, дали в къщи, където и да било, ако ти винаги потискаш емоциите си, ако нямаш никакви граници, които да поставяш, ако не се грижи за себе си по никакъв начин, ако нямаш време да почиваш и така нататък, тялото ти в един момент прегрява и казва: аз съм до тук, не мога повече. И там се отключва тревожността. Тревожността е сигнал на тялото ти, който ти казва, че е време за промяна. И ако ти не си осъзнат и не можеш да проумееш, че всъщност ти се нуждаеш от тази промяна, да почнеш всеки ден по малки стъпки да правиш, за да се променя ежедневието ти, и ако тревожността е тук, тя да почне да пада, докато отихне, няма да се промени нищо. Но ти трябва да си осъзнат, трябва да си готов за тази промяна, да си готов да дадеш време и усилия за тези крачки. Ако си жена и страдаш от тревожност и искаш помощ и си готов да дадеш всичко от себе си, за да се промениш, пиши ми на лично и аз ще бъда до теб, за да ти помогна.